Здравейте от екипа на MyShopee България! В това филмче ще ви представим основните настройки в апликацията MyShopee. Настройките се намират като влезнете в менюто, най-отдолу и отворите настройките, ги виждате всички изписани сега пред вас. Ще разгледаме всяка една от различните настройки. Първата, това е за нови промоции. Може да изберете да получавате бъдещите промоции в България или чрез мейл, или чрез push нотификация, push известие, което веднага ще се появи на вашия смарт телефон. Естествено, имате и тук възможност да изберете, че харесвате апликацията в Facebook или Twitter. Може да скриете дадена категория, ако не искате тя да ви излиза в основното меню за избиране на продукти, като правите ваш списък за пазаруване. Може да активирате възможността да изписвате цената на всеки един от продуктите, които слагате в вашия списък за пазаруване. Това ще ви покажем в едно следващо филмче как става. Може да активирате и знака, който ви показва колко продукта сте сложили във вашия списък за пазаруване. Може да активирате сканирането на баркода. Това позволява да сканирате даден продукт и апликацията MyShopee може да ви го покаже автоматично, ако той е в базата данни, или да ви позволи вие да си вкарате вашия продукт с ваша снимка и ваши детайли. Може да се свържете с нас, като ни пратите мейл, може да оцените MyShopee, може и да го споделите чрез мейл, като пратите даден мейл на ваши познати, като им кажете, че апликацията MyShopee ви харесва. И последното, изчистване на базата данни, е когато искате да инсталирате отново MyShopee и да го изчистите от всичката база данни, която сте запазили. Това е от нас за момента. Благодаря за вниманието.